Здравейте, уважаеми потребители на YouTube. Аз съм Немо, в нещо покаме фокус карти. Виждате тези 4 валета, те са в ролята на пожарникари. Тези карти са в ролята на горяща сграда. И започваме фокус. 4 валета ги събираме и ги слагаме ето тук. Така. И първият пожарникар отива в подземието. Вторият отива на втория етаж. Чакайте така да... Третото оставяме малко место. Отива така. И четвъртото си е... Четвъртото си е тук. Сега една по една ще вадя картите. Четирите карти. Да видите какъв фокус стане. Ето първото вале. Ето второто вале. Ето третото вале. Ето четвъртото вале. Мислите, че чуйте сега как съм направил този фокус. Този фокус е много лесен и ще изгасна за едното вале. Взимате 3 карти и го слагате ето така, за да не се вижда. Ето. И то не се мислите, че е една само. И другите ги редите така, както ви казах. Така. И то се оказват само 4 карти изглеждат. Тук се вижда, че са по... така се едно изглеждат 4 карти. Но не са ето тук и тези отзаде. Трябва да сложите не повече, защото ето едното е в подземието, едното на втория етаж, едното е по средата, а четвъртото си е отгоре. И горе-долу това е фокуса. Ако ви харесва, можете палец нагоре. Ако знаете фокуси, които аз не знам, ми пишете долу коментарите, ще пишете и ще видя да ги знам. Надявам се да ви харесва този клип, ако ви харесва, дайте палец нагоре. Да виждаме и до скоро.